Мамо, едно момче ми щупи очилата. Гледай. Виж, мамо, виж. Ама защо го е направил? Защото не ме харесва. Да не е от този тип момчета, дет се прави на гангстер. И навижте ме колко съм як пред мацките. Да, и нарочно ми ги щупи пред момичетата, за да ми се смеят. И го направи, за да може те да го харесват. Всяко едно училище има по един такъв побойник. Просто не му обръщай много внимание и това е. Да видим какво има по Фейсбук. Момче е починало. Било отровено в твоето училище. Я да видя. Да, това е Мартин, този дет ме тероризираш. Случайно да знаеш нещо по въпроса? Не. Аз никога не бих платил днеска на наемен убиец да го отрови с отрова за мишки в 2 часа. Не. На пейката пред даскалото. Никога. Приятели, който не е слушал най-новата песен в YouTube, нашето време дойде да отиде, канала на другите и Марто Джи да даде по едно харесване.